Ела с мен да отваряме голяма пратка за котката. То е изненада, но бързо ще се усетиш какво е. Да, пратка. In question. Огромна. Нямам никаква идея как ще позиционирам телефона, но за сега ще го не показвам колкото мога. Да, за теб е пратката, да. Та-да! Та-да! Дърво за котето. Направо бих казал един мезонет, тристаен апартамент за котето. Майко мила, колко е мекичко и приятно. Нека да отваряме. Тя обаче си играе с бокуците. Оп, леко! Всичко е наред. Нищо няма, то не е тежко. Добре. Мисля, че и харесва. Мисля, че е добре, не? Това са всички части. Сега трябва да видя как ще става погубяването обаче. То цялото обяснение е само това. Окей. Това там е основата, при което основата я захващаме с ето тези към едното правоъгълно и към едното боксче, което е като апартаментче вътре. Мисля, че го сванах. Подпиралката за неща обаче е нещо друго. Тези изглеждат толкова комфортно. Имат си плюсче вътре, т.е. пухче, не знам. Много приятно, като легалца са. Те хората са го измислили, много са ме улеснили. Болщата си директно вътре и само го навивам на дървото. Гати якото. И абсолютно всичко си е обозначено с буквички, пише си го на хартийката. Не. Даже и болщата са ми обозначени. Тя иска да помага обаче. Айде помагай, айде. Тук. Тук. Айде. Забравих да кажа, тази много добра пратка е изпратена от Zooplus. Въпреки че не съм спонсориран, все пак искам да кажа, че съм много доволен от тях и наистина е много лесно за загубяване. За сега става елементарно в рамките на минути. Основата е готова. Продължаваме втори леер. Който втори леер е доста ексайтинг. Тук вече почваме с, както виждате, купчето, което ни е първото апартаментче. И после с правоъгълничето имаме и стълбичките. Много яко. Окей. Добре. Почва да изглежда много добре. И е доста големичко, както виждате. Харесва ми. Нека продължаваме. Сега слагаме ето тази основа и от тук нагоре почваме с оградката. Аз пък оградката, стълбичките. Стига. Това трябва да го завивам през прозорчето. Велико. Не го виждате, но е много забавно. Сега докато си работя, забелязвам, че има и мишле. Колко бързо обаче ще замине. На тези използвам някакъв болт с две страни, за да може после отгоре и отдолу да се захванат. Добре, това наистина отнема твърде малко време. Това е елементарно. Next layer completed. Сега вече продължаваме с, както казах вече, стълбичките и следващия леер, който е с купчето отгоре. Сега забелязвам, че катържката се казва Рапунцел. Гати якото. Този тъкълник е готов. Сега отгоре слагам допълнителните. Тук стълбичките и там купчето. Започва вече да придобива финален вид. Изглежда много готино. Так. Тук си влиза, отдолу си има цяло голямо. Много и добре. И вече ми е до гърдите почти. Това е фън начин за поставяне. Така си го завивам. Още малко. Така. Готово. Айде още два пъти. Влиткаме си го така. И после така. И сме готови. Вау! Наистина вау! Сега е време да му намеря място. То абсолютно си е по-високо от мене. Вау! Уникално. И сега да видим. Айде, Марцо, виж кой имаш тук. Хоп! Виж това всичкото е за тебе, бебе. Много добре да стана тук въгъла на балкона. Разглеждай, бебе. Хайде. Да, това е мишка. Да. И от стаята ми много добре се вижда. Както ми е така компютъра, цак. И си гледам готенството през терасата.
Да, бебе. И тук сложих храната. Мисля леглото и също да го сложа тук отдолу, да е скрито и то. И тук да си е нейното местенце. Той без балкона си беше нейното място. Ама сега официално. Виж, стой. Дам ще ти хареса, ама виж, можеш и... Чакай тук. Леле. Гледай какво става. Кеф. Да. Стой. Дай да ти покажа още нещо. Ела. Виж, тук си имаш къщичка. Опаля. Айде. Хоп. Супер къщичка. Ами, мисля, че мисията е успешна. Мисля, че имаме доволно коте, което сега ще се разхожда навсякъде. И както е още маничка, това направо си е като мезонет, както казах. Огромно е. Да. Благодаря на баща ми, който го поръча. И на Zooplus, че изобщо го създали като продукт. И си съм много доволна. И ако нещо има интересно, ще ви апдейтвам. За сега е това.